аз съм Елица Стойчева, а вие сте с Cold Fashion. Тази вечер ще летим в изкуството заедно с 13-та церемония на наградите на фондация Стоян Камбарв. Продължавайте да гледате, ще бъде много вдъхновяващо. Радвам се, че действително броени секунди, бих казала, преди началото на поредната звездна и много красива церемония, ни отделяш време. Нека да разкажем на хората какви са акцентите тази година. Наградата 355 според мен се превърна в една абсолютна емблема за фондация Стоян Камбарев, но какво ще видим на сцената? Да, наградата за кино 355 е за четвърта година я даваме, докато наградата за полет в изкуството вече за 13-та поредна година. И действително това са най-желаните, най-истинските, бих казала елитните награди. С много голяма гордост го казвам, защото смисъла на това, което правим, не е да даваме само статуетки, да раздаваме чекове, а ние раздаваме и чекове, и прекрасни статуетки. Смисълът е да реализираме техни конкретни проекти и по този начин да сбъдваме мечтите им. Уникално е, че фондацията наистина през годините подкрепи страшно много български таланти. Над 100. И както знам, ти винаги мислиш напред. Затова веднага питам какво следва като следващо събитие, защото това го считам вече за свършено и страхотно. Ами ние имаме няколко събития. Едното е връчването на наградите, другото е цялата кампания 355, която е киносъстезание, след което имаме елхите на таланта, които вие любими за нас. Да. Коледна благотворителна кампания и имаме баловете в Лондон, като имаме отскоро Supernova Art Foundation, която е нашия английски клон на фондацията и ние току-що скоро с Принц Кирен направихме едно страхотно събитие заедно с Ирина Бехаро, Diva Events Лондон и всички за подкрепа на нашите нови проекти там и за децата от Украина. Чудесно звучи, Деси, на добър час тази вечер. Благодаря, и ще отразявам и следим всичко. Благодаря! Носител на награда 355.